Снимаш? Yep. Преди 2 седмици някъде беше, мисля, че когато споделих едно постче във Facebook, такова малко извън скобите от това, което се споделя принципно във Facebook като цяло. Защото такива неща принципно рядко се виждат, обаче това, че рядко се виждат, не означава, че не съществуват и че не са така. И тая вечер сме всъщност с момчето, което, нали, за което, нали, се молих тогава, за тия хора, които не знаят за какво точно говоря. Накратко ще ви кажа. Исус изцели крака на това момче. И аз бях там, за да го видя и беше страхотно, човек. Беше направо уникално, разбираш ли. Да видя нещо е такова, мале как се оля с кафе, човек. Няма нищо, давай, снимай. И такова. И, значи, ще започна да разказвам историката за тия, които не знаят. Пък за тия, които знаят, нали, какво, няма никакъв проблем и да го чуят, нали, това нещо все пак. Беше сряда вечерта, така разхождах се между двата мола и просто, нали, малка разходчица, малко тип безцелна така разходчица. И те бяха седнали с приятелката си на една пейка. Двамата. И на мен ми направи впечатление, че... Левия как беше, нали? Десният? Да, десният. Беше бинтован, нали, този крак отдолу, имаше някакъв явен отток такъв. И аз минавам и такъв, и вътрешно гласчето, неговото ми подсказва, то всъщност не е гласче, ами се разпознава много. И ме подтикна да се моля, нали, за това момче, казвам, искам да го изцеля него. И аз тогава се шашнах, буквално се шашнах, си казвам, какво ще направя сега, нали, как да отида, нали, до този човек, нали, въобще какво да му кажа на този човек. И седнах на една пейка, която беше супер близко до тяхната. Имаше едно кученце на 10 метра. Едно кученце, там има някакви козички сега. Имаше едно кученце на 10 метра от пейката. И аз го поглеждам на това куче и тогава, нали, му казах, Господи, ако наистина това си ти, нали, искаш това нещо да го направя, нека това куче да дойде при мене. В момента, в който го казах това нещо, това куче тръгна към мене и аз си викам, не, нали, това куче не. Малко като козичката сега. Само че, нали, застанам, нали, просто седнал съм на пейката и го гледам това куче и той идва при мене, човек, в момента, в който аз го казах, нали, цялото това нещо и то дойде и застана точно пред мене. И аз викам, ясна е работата. Тук нещата са абсолютно аранжирани от него, абсолютно в негов контрол са. Аз си казвам, окей, хубаво. Просто станах, нали, погалих малко кученцето така за кураж. Станах и, нали, отидох тогава какво стана? Попитахте какво се случва, нали, с този крак всъщност. И аз тогава ти обясних, че не съм го изкълчал. Говори малко по-високо, ти да мога да чувствам. И тогава пита какво става и аз си казах, изкълча ми. И ти ми каза, искаш ли да се оправи? И аз само... Това ли каза, бе, човек? Аз даже не помня какво точно да, точно ми каза. И аз искам, да, нали, аз доктор ходих, че нищо не става. И хората гипс ми сложиха, аз го махнах. И ти ми каза, нито бинч ти трябва, нали, нито гипс. Да, бе, човек, аз тогава си спомням такъв. Нали, ти ми казваш, ама днеска го бяха гипсирали този крак. Да, аз сутринта, нали, си изкарах гипса, махнах го. И че, нали, че бил махнал гипса, той ми каза, махна гипса и аз малко такъв нахакан, но викам, защото няма да ти трябва. Да, точно така се беше. И с първият момент, нали, ти клекна пред мене и който се помоли, нали, аз скочих ти, нали, видя как се изправих. Пак цял ден не можех да се варя. Да, човек. Цял ден не можех да ходя.
И скочих някакъв, тя и приятелката е почнала да ме гледа, видяли как смисъл какво става тук. Почнах да се въртя, нали, краката и тя почна да гледа, и после продължихме И още повече, още и повече. повече минаваше. Обаче в името на Исус. Исус Христос. Така си беше. Само Той. Само те са. Само Той. Вау! И аз, нали, казах ти, като се тръгнах след това, в момента, в който се качих при батко ми, почна пак да ме боли. Пак почна да се надува. И така на следващия ден, нали, вечерта, пак с болки, на следващия ден и вече по-на следващия ден, ми се може даже да сложа и гипса. Бях с патерица. Да. И тук преди... А доктор, какво ти каза, в смисъл, като тръгна да го слагаш този... Нали, в смисъл, като тръгна да ти го слага този гипс? Ами, поне 2 седмици да не го... Поне 2 седмици. Най-малко. И ти след колко време го свали? Ами още сутринта. Още на другата сутрин не ти трябваше този гипс. Не, аз като се помолих, смисъл, налегнах си, беше около 11 часа, мисля 10, нещо 11. Помолих се и просто първия път... Май, кажи, какво стана точно? Ами, В смисъл, лежеш си в леглото? да, и кружката ми беше изгася, вече да се лягам, обаче пак чувствам някакви болки. Ама те болеше? Да. И помолих се един път така истински, наистина, отвътре ми дойде. Не съм го умол, нали, да си правя ред, някакви нещо, да си мисля. Помолих се един път и само усетих как крака ми спада и бинта ще кажеш нещо такова. Скочих аз, ти го махнах, викам. Тя и приятелка ми беше пак с мен, какво си става. И веднага, докато, нали, усетих, че вече станах, скочих пак, почнах да стъпвам. И викам, този гипс не ми трябва. И почнах да плача, човек, разбираш? Почнах да плача. И веднага взех телефон и се обадих на майка ми, даже сега пак, така, като го разказвам, само, нали? Ти беше. И от тогава, в смисъл, аз до тогава си бях с патерицата, с гипса. И какво стана, бай са майка си, какво кажеш? Обадих се и почнах да плача, човек, и разказах. Ес, и човек, той те докоснал, И майка ми вика, да, Господи, няма и какво друго. И това беше. И от тогава нататък, това. Това е той човек. Това е Исус. Уникален. Това е. Няма такъв като него, няма подобен на него, няма друго име освен неговото, което да може да прави такива неща. Човек. И знаеш какво е най-интересното? В петък пътуваме си към Плевен. От Варна към Плевен има едни момчета отзад, аз им говоря за този случай. Кой знае колко, нали, чашнати са били, какво е това фрик шоу, в което, нали, тук участваме, нали, той ще ни кара до Плевен. Някакъв луд. И човек, аз им говоря за тия неща, нали, разказвам им. И той в същия момент ми звъни, разбираш, аз говоря за това нещо и той ми звъни в същия момент и аз такъв, нали, вече викам, човек, може ли това нещо го пусна на високо говорител, нали, да чуят хората? Да чуят хората за какво става на въпрос. И, нали, такива спираме и всичките застанали такива вече, нали, какво се случи. И той ми го казва цялото това нещо, аз го чувам за първи път, разбираш, това е продължението на историята. А пък аз, нали, той... Да, не бяхме се чували. Да, не се бяхме чували, нали? Обаче аз се притеснявахме да ти звънна, викам. И той се притеснява и в точния момент такъв ми звъни, разбираш ли, човек? Мисъл, някои хора му казват на това нещо случайно, а за мен няма нищо случайно, човек. Абсолютно нищо случайно няма за мен. Yes. Просто страхотен. Няма такъв друг като него. Просто. И сега какво? В смисъл, сега те гледам какъв абсолютно нищо му няма. Сега имам да ми чу. Наистина, направо съм чу. Какво ще беше? Смятай. А ти беше видял? Не бе, човек, то беше така, натопан. краката ти. То беше натопан. Буквално така беше и отгоре така беше примерно бинта. Да. И тук беше една топка, така. Да, Мисъл, беше едно меко такова. Добре. И мен защото ми е интересно, защото на мен това за първи път ми се случва, примерно. Нали, за първи път ми се случва самола за някой и така явно да видя някаква промяна. Мисъл, ти какво усети? Много ми е интересно. Аз ти казах още тогава, усетих ти като ми фана крака на кръг, като кликна пред мен. Усетих нещо, наистина... Имах чувството, че нещо се маха от мен. Усети като някакво движение в крака. нещо... Знаеш ли, много хора го описват по този начин. Не знам, нещо ще кажеш, се махна от мен и повече каза край, няма да стъпя. Няма вляза тук, разбираш? Нещо такова.
Не знам как да го опиша точно. Но смятай, че Беше много яко. Усетих го и го разбрах. По-просто да опиша. Това нещо. няма да мога да се опиша от Господ те докосна. Затова е. Мисъл, аз по никакъв начин, аз тогава ти показах, човек, нали, виж ми ръцете, нямам нищо на ръцете, човек. Смисъл. Стана ми интересно, ти още първия път, нали, видях как се скочих, аз викам, какво стана? Някакъв шак. Тя и приятелка, нали, почне тя се отдава, викам, какво стана? Тук Човек и ходим, разбираш, и ние двамата ходим и той ми я сочи, какъв ми казва, аз се опирам цял ден на нея, сега седнахме на точно. пейката, защото не можех повече, защото тя не може повече му да цял ден на рамото и след. Представи си. Носиш ма като труп. Казвам цялата истина. Като труп. Не, това е това. И цял ден е така. Като скуци. Не, това е. Цял ден. Значи смятай, тръгнал съм от болницата. Това е много път, човек. Сториха ми се, шикай съм вървал 200 км. Много път. Защото не може да стъпа на кръв. Смятай. Аз тук що разбрах, че ти, нали, тук що ми сподели, че всъщност ти си се родил в мюсюлманско семейство. така е. За тия, които си мислят, че Исус има против нещо против, която и да е религия я изповядвана. Лъжа жестоко. Няма нищо такова. Исус жестоко, въобще не го бе. интересува кой си, какъв си. За него ти си безценен. Безценен. Толкова безценен, че той отиде, човече, и умря на кръста за всеки един, който би го приел. Така е. Защото Ама никой не го осъзнава това, че той е направил за нас. Никой не го осъзнава. И той това чака. Той чака с отворени ръце. И ти, дали преди да отида самола, нали, нещо вътрешно ми подсказа, той ми подсказа, че едва ли не си имал някакво разочарование, нали, към него преди това, че нещо нали е станало. Предния път почти ти казах. Да, имал си някакъв проблем друг. Да. Обаче това, че един път нали съм не е молил, станало, това, че един път нали, нещо не е станало, вече го да, разбрах, обаче, нали, виж пък това, какво се е случило след това, човек. В смисъл, след това си разбрал, че всъщност това нещо се е обърнало тотално, и така, вече- защото той прави точно и такива Да. работи, той обръща всичко, човек, наистина. Как Леле, дава леле. и взима и пак дава, въпросът е да се осъзнаем, да го разберем. Той умря на този кръст не само заради нашите грехове. В смисъл, нашите грехове са нещата, които ни отделят от Бог Отец. Той тия неща, един път като приемем тая жертва, той ги отмахва тия неща. В смисъл, той казва край, в смисъл, до тука с това нещо. Той казва, и след това ние може да се наричаме негови деца. Точно. Да се наричаме Обаче негови деца. трябва да го вярвам. И въпросът е дали ще повярваме или не. Това е въпросът. Той самото иска от нас. И той, да, и всъщност, нали, това, което се е случило на този кръст, което той го е направил, това разкрива това колко сме ценни за него всъщност. Да. Не колко сме грешни, защото всички сме грешни. Всички, Нали? да, Нали, тази крилата фразичка, където всеки нали, казва, ми хора сме, нали, грешни сме, нали, така. Да, точно така е. И това е много хубаво всеки един човек да го знае, че ако не приемем жертвата на Христос лично за себе си, за тия, нали, грешни сме, нали, човек, нали, такива сме, един ден ще ни се държи сметка за такова нещо. Да. И на тия, на които ще им се държи сметка, няма да ги чака нищо хубаво. Никой не трябва да отива там, където ще отидат хората, които не са приели Исус. Никой не трябва да отида там. Това става единствено и само по наш избор. А той ни обича. Той няма нищо по-хубаво от това да живее с него, човек. Ма няма абсолютно нищо по-хубаво, разбираш. Аз съм живял за най-различни работи. В смисъл, имал съм най-различни цели, най-различни виждания, това и онова. Аз все още имам някакви мечти. Да, то всеки си. Нали, аз все още имам някакви мечти, само че всичко е съгласувано с него. И до сега той ме е водил в много неща. И няма едно нещо, в което той да ме е довел и след това да не е излязло, нали, супер. В смисъл, след това да не е показал, че съм взел правилния избор, след като съм го послушал, човек. Няма. Исус обича всеки един човек с такава любов, която никой не може да си представи.
Никой не може да си представи. Така любов не може да намерим в света. Никъде не може да намерим тази любов. Хора, Исус ви обича и ви чака с отворени ръце.